цялата жестокост. Една грешна дума и главата ти махна без фокус. Една грешна стъпка и внезапно заставаща пропаст. Една гореща глутка и в кръвта ми се запалва огън. Има лъжи, които правят поносим живота. Има истини, от които бягаме, за да спасим комфорта. Има приятели, които под маските крият убийци. Тези кучки, които намразихме от сляпото обичане. Има свине с умение да убеждават населението, че вот за тях ще осигури алтернатива в управлението. Има и куки, които не взимат пари под масата, но това не променя корумпираното лице на мафията. Има рапъри с техника и с убедителен флоу, лишени от идеята от сто, копия да бъдат едно. Лице способно да убие лидера нагъл и лаком. Дори да има такива, сцената е основана върху вакуум. Може би има надежда и тя умира последна в България. Тя е самоубиец, който намира пистолет. Не има значение къв си и за къв се представяш. Идея си нямаш, какво влияние оказваш и как те подражават. Има хора запознати с твоите дребни игрички, зле подредени лъжи и всички крехки защити. Има хора недостойни да се нарекат такива, не са лоялни кучета, единаци усвоили на вълк инстинкта. Има много думи, които ще останат неизказани. Не знам кои са излишни, не знам кои са важните. Има време всяка истина да излезе наяве и когато те излъжат отново да изтрезнаеш да гляя. Няма как нещо да промениш, ако тръпиш. Няма как да се изградиш, ако рушиш. Ако постоянно редиш, няма как да не се измориш. От това те вдигаш, се свалиш. Ако използваш експорт, няма как да не си платиш. Няма ниска ограда без колк, чиста печалба без стол. Да лежиш на облага без срок, да преминеш през сада без ход. Няма как по две пътеки да вървиш и с пари на къде ще разклониш. И за да се обогатиш, лост, трудностите да усвоиш. Напред да продължиш, избираш кое да задържиш и от кое да се лишиш. Искаш да ти е силен за хвата, но за тежест не си готов. Избираш курболяка, тогава забрави за любов. Мислиш дрога да вкусваш, забрави какво е да чувстваш. Искаш да струваш на панилна преди сула да трупваш. Ако си за мръсните честен, да задоволяваш с близките. Ако си в мръсен писмен за месец, да отдалечаваш от близките. Ако се обържеш с злобата, не проумяваш пробовата. Ако разхвърляш за кеш, с него си плащаш отровата. Трудно от изкушение вредни да страниш, но ако успееш да се владнееш, плана за